Здравейте, приятели на Хоби Арт! Днес ще ви покажем 3 модела за страхотни летни гривни. Не забравяйте да ни харесате, да абонирате за канала и да коментирате. Материали, които ще са ви нужни. Флам, гумирана хартия, ножица, велкро, акрилни бои. Може вместо акрилни бои да използвате и лака за ногти. За лепенето ви препоръчвам да използвате горещ силикон или някакво моментно лепило. Да започваме! Първо ще трябва да измерим дължината на нашата китка. Най-лесно ще стане с конец. Повечето гривни са с дължина между 17 и 21 см. Нашата ще я направим 19 см и дебелина 3 см. Слиника и молив начертаме върху фулама. 19 на 3 см, след което изрязваме. Започваме с модел 1. С помощта на линейка и молив начертаваме желаните фигури, които искаме да имаме на нашата гривна. Приключили с дизайна, е време за отцветяване. Може да използвате акрилни бои, а също така и лакове за ногти. Като внимавате да не излизате извън контурите. За да бъде по-красива вашата грива, не забравяйте да отцветите и отстрани. Продължаваме с другия цвят. Аз избрах синьо. Не забравяме да отцветиме и ръбчето на гривната, така ще бъде по-красива. За средата избрах оранжево и златно. Златното по-късно ще го използвам, за да повторя контурите на гривната. На велкро, което ще залепя с топлия силикон, ще направим гривната така, че да може да се закопчава и откопчава. Вместо с топъл силикон, бихте могли да залепите велкрото, т.е. лепенките, с помощта на моментно лепило. Също така, бихте могли да намерите по магазините и самозалепващо се велкро.
В случай, че велкрото е по-дебело от гривната, изрежете внимателно излишното с ножичка. Сега вече гривната ни е готова за носене. Време е да ви покажем модел номер 2. За направата на тази гривна бихте могли да използвате ваш или моя чабон, линкът на който ще намерите в описанието. От предварително подготвените модели аз избрах този с калинката. С помощта на оризова хартия или хартия за печене изкопирайте калинките с молив. Съветвам ви да използвате по-мек молив. Или друга картинка по желание, наложете оризовата хартия, така че моливът да бъде към лама. С нещо твърдо, например краят на молива, внимателно потъркайте. По този начин картинката ще се отбележи на лама. Ако някъде не ви се отбелязало добре, повторете с молива. Време е за цветяване с бои. Разбира се, че ще използваме черно и червено. За да бъде по-забавна нашата гривна, ще добавя няколко точки в различни цветове. Отново с помощта на велкро ще направим закопчаването. Вие бихте могли да използвате и друг начин, например с копче или с пандълка, която да се връзва. Време е да направим и модел 3, може би най-лесната гривна. За направата ѝ ще ви е нужно единствено къдрава ножичка. Този път ще я направим по-тънка, за да бъде по-елегантна. С къдравата ножичка внимателно изрязваме флан. Внимавайте, че той се реже малко трудно. За да бъде и по-красива, изрязваме и от другата страна. Отново залепваме с велкрото. Това
Вашите летни гривни вече са готови. Благодарим ви, че бяхте с нас. Не забравяйте да коментирате, да харесате и да се абонирате за канала. Така ще следите най-новите и най-интересни арт предложения.